Къде са ми На кое? бисквитите Тези, за ма. пуска? Па банан. Буквално до мене се едо, ела си ги вземи. Да, Са веднага. О, едо. Искаш да издеш искаш да издеш бисквитките на такова. Поне му кажи правилно, бе. Имам кюфтенца. О, да. Добре, наяш се сега, че да му имаш енергия. Имат протеин. Ами хапни ги те? Имат кравичка, бе. Не им пълни се с моя към. What the f... Какво на сигмата, бе? Good morning and good night. I wake at the twilight. It's gonna be alright. We don't even have to try. It's always a good time. Охо, ора, почвам. Не съм пил вода от няколко часа. О, давай. Давай, давай. Сега... О, да. О, Аз не съм пил Маре- вода от няколко дни, бе. Абе, Маре пи, бе. аз тук що осъзнах, че тази вода е на то 8 дни. Пи още, бе, чакай, нали не си Пива, пил от нас, бе. Епа, с моята голяма уста, както вика Христо. Ето просто има прекалено голяма уста. Аз мисля, че просто Едо не приема достатъчно протеин, е това. Не, виж, не ми се слушай. Ето просто му трябва, за да му се побере нещо хубаво в устата, трябва да му 3 ху... Да му станеш като Дейвид Гоген. Логиан. Гоген. Гуги. Ти? Гуги. Тъгуна. Ето, не ме интересен въпрос, освен Foil да пусне този апдейт за UI-а, друго нещо направил ли? Дрейк. Ние сме най-пияните пияндета на целия свят. Пияните пиандета пият Штурите пиянде. мадами. Големите пипани. Ха, братле. Да, Сега молете да косна. Не. моля. Мързи, ма да идвам до фитнес. Ама що е? Да, братле. Ма взема да идвам, ще дойда. Бате, нашиха ми са бели носа, бе. Що си бял, бе? Пити, ма. Защо чух те? Не, бе, чакай да бокс, чакай да бокс. Първото ми видео. Пушто мют, какво е пушто мют? Пушнеш Я. да го натиснеш. Апляй. Сега ще се натисна въгъла. Извинете, сър. Явчо тръгваш. Когато имате в мазето? Не е беля си носа в момента. Братле! What the sigma? Тръгваш ли? Не беле се носа в момента. Сега ще убия да каза, брате. Отговори ти. Добре. Силно и ясно ти отговори. Ще ми обелиш. Силно и ясно да разтворих. Да, ще ти разтворя. Им направи сега да отидем за джуни. После ще съм жаден, брат. Ще купиш вода. Нямам бюджет. Да, ще ти купя. Ооо. О, Брото бъсна в гащите. Не, бе. Аз съм джентълмен. Чай докато чакам Явор да си сложа тело. Се зарежда. Ще ходиш да битваш ми. Къв ми... Абе, Защо се битваш мита, брат? Защо се битваш мита? О, я. я... Млъкни, бе! Ще бия баба ти след малко. Bro, I'm about to eat this scuba's ass. Давай. This is what he does to me. Now it's my turn. Bro, Ivan got willpower in the morning. Banana muncher on the track. Speed touched me when I was 6 months. No, да спойна, То много ми прилича, не е добре. Мале. Давай, вече няма. Айде, отиде, бац. Отиде, идва с тебе. Айде, пайда. Падна. Мале. Имаш късмет, Христо, там Кажи. има дървени свирки с формата на големи черни пи... О, чакай. Ей, сега ще пратя. Ето, това го имам същото. Сам ми яш, сега ми го яш. Гледам. Мале! Абе, Нимс. Войдокър, че? Войд Уокър, брат. Ай, да. То сгреши, баце.
Мале, той е бан, той е бан. Ма ето също ако може да пери върва, че е побудя за респект, брат. Аре, бе, Ей. братле. Ела тук. Ей! Братле. Той не ми обича това. Оу. Аз дори и не блокнах, не знам как ме... А? Не мога, братле! Оу. Оп. Не. Може да ми кажа... Ехо? Разбира. Can I have some steak? You move like a boomerang! Aren't you on the menu? Am I? Нали? И аз не знам какво правя. Ехо? Маникати! Yes! Той как е още жив, водя? Нали? Как е още жив? Как си жив, бе, човек? О, пускай му критика ли, Ямочо? Ауч! Троле живота. Ма верно, брат, лудия стои си чеше топките там Да, аз отстрани. пускам критик. Пусна. Стоеше така една-две секунди. Не, пусна. Няма, братле. Ай, човек. Какво стана, ми, Христо? What do you want? Wine. За това беше толкова зест. Що съседа си мисли едно и също? Стига. Христо, какво стана, бе? Той се дефна. Той е умрял от прекалено много зест.